Пътя към националния ученически конкурс, разбира се, премина през кандидатстването на Регионален исторически музей Добрич по програмата NetWorld. Тоест, ние бяхме един от номинирани да бъдем един от 9-те основни партньора в този проект, чийто водещ партньор е Словения, а държавите, които участват в него, са предимно от Дунавския регион. Като целта на този проект наистина е изключително интересна и може би така няма да е лошо да спомена, че в началото на този месец в град Крайнс ан дер Донау в Австрия се проведе втората работна среща на участниците в проекта и аз лично съм така в началото, честно казвам, отидох с доста притеснения, защото все пак не познавах естеството на работата, не знаех на какво ниво са останалите партньори, но след първата така работна за мен лично среща, аз наистина съм много спокоен и уверен в това, че Регионален исторически музей ще се справи много добре с задачите, които предстоят. Ние имаме дейности разпределени в 6 пакета. Между 1 януари тази година и 30 юни 2017 година всъщност трябва да приключи първият период, първият работен период от действието на проекта, в който ние всъщност трябваше да работим по два от пакетите и всъщност в един от тези пакети беше предвидено провеждането на тази национална ученическа конференция или по-скоро конкурс, ако трябва да съм точен, на тема Първата световна война места на памет. Работите бяха разпределени на децата, бяха разпределени в 4 основни групи. Доклади, есета, презентации и картини. Като фактически проведение в събота на територията на нашия град заключителна фаза на конкурса бяха номинирани да участват около 35, ако не се лъжа, участници, разпределени в три категории, тъй като предварително, що се отнася до категорията живопис, предварително ние с помощта на колегите от художествена галерия осъществихме, тъй като не се считаме за достатъчно компетентни да оценяваме художествените критерии на изпратените работи. Там беше извършено с тяхна помощ класиране и ние само наградихме участника в събота, но в останалите три категории имахме финалисти. Както вече споменах, това бяха доклади, есета и презентации, деца от цяла България. Така мисля, че тук трябва да отчетем и ролята на техните учители, защото те са били не просто едни ментори, те са били хора, които са ги вдъхновили, хора, които са им дали темите и хора, които са им помагали и са стояли до тях през цялото време на разработката на проблемите. Но имаше и деца, които според мен са работили и сами, което си личеше. Имаме изключителни деца. Просто аз съм наистина в възторг от това, което видях. Това е едно младо поколение, което наистина се опитва да търси и да намери отговор на едни въпроси, които смея да твърда, дори и нашата историография в някои отношения все още не разполага. Това е наистина много трудна задача за тях. Аз лично бях впечатлен от десетата. И не случайно, петчленното жури с председател професор доктор Антонина Кузманова реши да надвиши квотата на наградените от категорията на есета, защото имаше, пак не знам думата уникални, дали ние споменавам вече втори път, неща, които бяха направени с толкова много житейска мъдрост, с толкова много размисли, разсъждения, с оригинални мисли, с неща, които наистина те трогват и те бъркат някъде в душата. Страхотни неща. Не е било лесно на журито да определи най-добрите. Наистина много са наградените. Вече сме запознати с тях. Така е, може би... Как да ви кажа, може би наистина трябваше да наградим всички, за да няма разсърдени и да няма така недоволни от резултатите, защото мисля, че при всяко едно, при всеки един конкурс или всяка конкурсна програма, която носи и до известна степен състезателен характер, винаги ще има недоволни, винаги ще има недооценени, но аз мисля, че журито беше обективно. В категорията доклади връчихме 3 награди, а в категорията презентации връчихме 2 награди само, а в категорията есета 5.
Какво още предстои като дейност на Регионалният исторически музей в рамките на този проект, господин Симеонов? Ами, както ви казах, сега на 30 юни изтича първия период и започваме втория период, който е наистина много решителен. От гледна точка на това, че предстоят вече дейности по повече пакети. Един от пакетите, по който ние само сме започнали работа и трябва много сериозно да се заемем с него, това е изготвянето на база данни за културно-исторически обекти, находящи се на територията на нашата държава, свързани с Първата световна война. До момента сме селектирали 10 такива места на памет и трябва да продължим с още 20. Като ние в момента обмисляме наистина какви биха били тези места, които по най-представителен и по най-точен начин биха презентирали нашата позиция в връзка с участието на България в Първата световна война, като разбира се по-голямата част от тях са от Добруж и от Добружанския фронт, съвсем естествено. Ние като доброжанци държим на това и държим да се каже много повече за Доброжанския фронт, тъй като, както е известно, в нашата историография тези събития са били доста игнорирани по други причини, да не ги коментирам сега. Другото, което трябва да бъде направено по този проект, е да бъде проведена една работна среща на експерти, която трябва да се проведе някъде край на октомври, началото на ноември. Като казвам експерти, това са специалисти, свързани с проучването на българското участие в Първата световна война, които експерти трябва да изнесат нещо като семинар, в който да бъдат обучени хора, които работят по този проблем. Разбира се, в рамките на проекта предстоят и други дейности, които касаят самото военно гробище, тъй като там трябва да бъдат, да стартират мероприятия, свързани с подмяната на кръстове, надгробия, подмяната на изработването, по-скоро на нова, проектирането, изработването на нова алея на знамената, вечен огън и ландшафтни мероприятия на самото военно гробище.